Моден гримьор на годината. Аз знам кой е, ще е, сигурен съм. Е, Микеле! Крайно време да имам конкуренция и аз този живот един път. Така, добър вечер. Искам да благодаря на всички хора, които са гласували. На моите приятели, които са с мен тази вечер и ме подкрепят. На Бог, моята най-голяма опора. На 21 години да държа тази награда в ръцете си означава много. Вярвайте в мечтите си! Моден гримьор на годината, поздравление е Микеле. Здравей, честита награда. Кажи ми, какво означава тя за теб? Ами, за мен означава много, понеже знам колко много съм работил през всичките тия 6 години, в които се занимавам с грим, за да държа днеска тази вечер в ръцете си. Това да бъдеш гримьор е наистина не само дарба, ти си един истински творец. Ще ми кажеш ли коя е твоята запазена марка? Кое те прави Микеле? Ами моята запазена марка, може би в грима, ако говорим, е винаги Kim K Steel. Това е лично моя тренд марка, смятам, че. А вдъхновяваш ли се от тенденции, които са били в миналото? Ами да, между другото. 90-те години са винаги били голямо вдъхновение само за мен. Само да кажа, че Микеле е най-добрия. И наградата го доказва. Пожелавам ти прекрасна вечер и още много награди. Благодаря. И на вас хубава вечер.